оттегляме за Централен Балкан. Отивам да взема баща ми. В момента е 4:40. Аз станах в 4. Спал съм около 6 часа, което си е постижение. Но да, чувствам се супер. Все пак отиваме на преход. Взели сме всичко необходимо. Проблема е, че раницата ми е супер тежка. Ама, какво такова са? До сега всичко върви по план. Времето го дават в неделя лошо. Днеска го дават сравнително окей. Около 30% шанс за валеж, така че се молиме да нямаме проблеми. Там трябва да се качиме на Ботев. Тегляме на преход, 2 дена. Там отсреща. Всъщност натам ама както и де. Уникална гледка. Наравихме тежките раници. С пален чувал, с палатка. И да видим. Леко стръмничко. Но продължаваме нагоре и след малко излизаме на полята. Връх Ботев, хижа рай. Продължаваме. Мечки! Внимание, мечки, да. Излязохме на равната част и гледаме тук табели с надпис за мечки, но спря за мечки е такова страни. Да не го използваме. Вижда се Ботев. Мисля, че излизаме на равната полянка. Ето има табела хижа рай. Малко е запотена камерата. Но излизаме най-накрая на гледката. Да, и това е. В момента катерим до шеватката. Тук е малко равничко. Май сега почва якото катерене пак. И може би половин-един час. Нямам идея. Ще разберем. Ето е. Тя е малка. Да. Тук е хижа рай, опънали са палатки, след срещата ни с мечка, малко по-успокоени, че тук има цивилизация. Ей! Малките кученца, палатката на гледка с райското пръскало. Какво ще кажете? С тази гледка до вечера няма да е лошо. Така, плана за сега е първо да качим връх Ботев, а вече после може райското пръскало, защото той е на 20 минути от хижата. Първо да си имаме спокойствието на Ботев, защото има и малко облачета, които не ми харесват. Ама се надяваме, че няма ни завали. Започнахме изкачването на Ботев насам, палатката ни се вижда дори на хижата. Лавинна опасност. Само че в случая е по-скоро каменопад, ама здраве да е. Тарзановата. Още малко.
Далечината се вижда Ботев. Тук що се качихме от Тарзановата и продължаваме нагоре. Около 13 км сме минали. И малко подухва вятър. Това цяло трябва да го качиме, за да стигнем до Ботев. Идваме чак там отдолу от гората при мечката. Извора на райското пръскало. Въобще вижда ли се нещо? 222 метра надморска височина. И гледай какви облаци. Стигнахме на равното, ама и на вятъра. Ботев, ето го. Ще ни подуха доста. Ботев на слънце. Естествено духа вятър. Ама е слънце. Аз очаквам, че няма го видим. По едно тараторче, едни кебабчета и един чай с някакъв уж домашен мед. Сега сме ги затиснали с един камък от тук, от туристическата спалня. Успях да пусна дрона. Сега остава си направим някои снимчици и потегляме надолу, защото не ми харесват облаците, дето идват. Хапнахме така здравословно и една торта, да попълним калориите и се снимахме с табелите и потегляме надолу, защото след нас е просто чернилка. Особено натам. Тук пускат хвърчила. Даваляни дъжд. Лошото е, че сме много преди Тарзанова. Зад нас е чернилка, ама продължаваме и се надяваме да не ни запраска яко. Мислиш ли? Да. Минато ще трябва... Зад мен е вече райското пръскало. Около 2-3 минути до хижата може би остават. Кое е такова пътче? Малко ще седна да почина. След това си хваща малката раничка за тичане и ще отида до райското. Поставих нещата на хижа рай и сега качвам райското пръскало да пусна едно дронче. Още маничко до самото пръскало. Мисля, че за няма 15 на 20 минутки ще го кача. Просто Ботев си каза думата. Мечтата ми от 2 години беше да се кача на райското пръскало. И най-накрая успях.
Просто уникално. Леко черни крака и надолу бели. Отдалечихме се малко от хижата, пробваме да хванем обхват там на разклонението за Райското пръскало и за Ботев. Там има обхват. Да звъннем, че всичко е наред. Все по-тъмно и по-тъмно става. Идваме към хижата, 5-10 минутки сме долу, пуснах дрона за залеза и отиваме да спим. Яко вали. Още че гърми. Да се водиш тази гледка не е много лошо. Приемаме от хижа Рай и сме подготвили спрея, защото минаваме по тази част, където видяхме мечката. И може би до 2 часа сме при колата. Бати, откъде идваме? Финални метри преди колата. Благодаря, че изгледахте видеото до края. Абонирайте се за канала, лайквайте, шервайте. И се надявам да почна да качвам по-често, защото имам прекалено много материал.